Здравейте, хора! Днес искам да върна една стара поредица от предишните ми канали, която беше на Car Parking. В нея сега си върнах профила и сега ще разгледам всичките ми коли. Започвам от първата да видя въобще дали е правена. Не е правена. Може и да е правена, не съм сигурен. Тази 140 коня, 300 коня, 100 коня и това вече е бая повече от 300 или 500. Това е 1695 коня, което е изумително. Заради това не може да върви, хора. Това дрифти на едно място. Буквално, в буквалния смисъл. Това дрифти на едно място. Имам и Супрата, която аз я карам като цяло. 861 коня. Ако искате, можем да се пробваме да я продадем днес. Добре, ще отида в България. Аз ходя в 3 страни. Англия, България и Русия май беше. И Русия, да. Ако се чуете защо говоря така малко гъгна, защото ми е запушен носа и за това. Така, хора, тук сме. Между другото, тази игра върви добре. Преди не ми вървеше чак толкова добре. Добре върви. Сигурно съм барала нещо по графиките. Не искам да я блъскам, защото то се речи и някои хора си мислят, че така си остава и трябва да я монтираш ти. А като излезе, то пък тук няма никой ли е... Аз обичам да я вкарвам на задна. Не мога по друг начин. Къде сега толкова ще ми открадне? Стига, бе. Стоп. Такова заключвам я. Сега трябва да я заключа. Модел. Супера. Прайс. За колко пари да я пусна според вас? Но това са 161 коня. Поне така ще ги пробвам на 900 000. Може да са се опаричили вече. Така едни 900 000. Ето то си се вижда, че е 861 коня. Това не е лошо, между другото. 500 526 коня. Не е лошо по принцип, защото това е скъпо, но ако беше го направил в друг цвят, щеше да е уникално. Или някаква шарка да беше сложил. Само ми гледат Супрата. Верно, много е яка Супрата ми. Той дали ще продава тази кола? Не е лошо, между другото. 630 коня, което е супер. И такова винаги съм искал, но един искаше да правим бартер за такова, ама то беше нормално, просто в син цвят, като това какво се пада, като пикап ли нещо, не знам точно. Искаше да правим размяна, защото и аз имах такъв, но формулата не изглеждаше хубаво просто. А това, дето той го имаше сега, беше платено. Тази супричка не е лоша малко. И от новите. GTR R35. Това въобще Супра ли е, бе? Да. Супричка.
900 000 май никой няма ми я купи. Ще почакам малко. Добре, идват някакви оттам, дано да ми я купят. Ако не ми я купят, ще пробвам с оная 1695 коня, ма с оная под 4 или 5 милиона не давам. Преди се прелогах с един бус, който го продадох за 800 000, който беше 1711 коня, което ме заболя. И то беше пак в такъв български сървър. Тя е чисто нова моята кола, бе. Тя е на 6 км. Цяло и 2. Какво искат? Това сигурно е карано. Сега ще го видим на колко километра, ако го даде. Аре, сега не ми бутай колата, ако може. 927 коня. Искаш да ти извада от онова от 1600 и нещо. Ето пусна го. Чакай да видим сега. Как беше? Така ли беше? То не е много, ама 52 км и 6 км са напълно различно нещо. Искам да намеря как беше едно нещо. Ще ме карат да им покара малко черния кошмар. Ето го, бе. С това се предвижвам. Ако ще купуваш, купувай, братле. Купувай. Няма стане с тия. Трябва да им докарвам черния кошмар. Няма малко да им покажа как са дрифти. Само си включа дрифт мода. Къде беше дрифт мода, бе? Кар. Ето го, дрифт мод. Така. Аз без да искам излязох. Тъкмо да си взема бегача. Ако искате видео, което да мина абсолютно всички мисии на тази игра, защото не съм ги минал всичките. Даже ви кажа честно, дали съм ги минал и половината. Не, нямам ги половината. Ще ги минам всичките, хора. Абсолютно всичките, ако от началото, няма почвам от началото. Ще ги минавам. Може би това ще отнеме до около 5-6 епизода, защото ако ги правя по 10 минути, горе-долу толкова са падни. Сега, ако ме пусна някъде далече от това там, където си продаваме колите, ще е много зле, защото тази кола не може да се кара. Тя дрифти буквално. На едно място дрифти. Тя е толкова мощна, че не може да тръгне. Гледайте. Вижте, хора, вижте. Гледайте, тя е толкова мощна, че не може да тръгне. Само да не я блъсна някъде, защото трябва много да отпускам, защото 1695 коли не се карате и така. Гледайте, аз ще пръсна някъде по бордюра. Добре. Сега удряме един дрифт. Поне в това е добра. Тя е на заден дрифти. Стоп. Бием ръчната. В модел не знам какъв е, ма е BMW. Няма да пиша модел, само марка.
BMW, чак. Прайс. Това вече е 4 милиона и 500. Айде, от мен да мине. Ако бяха отделни, ще да е по-добре. Четири милиона 000 500 00. Ето, трябва да е тук. Какво стана? 40 милиона, майко. И 500. Сега ще оправим. Ама, гледайте, защо се го направили толкова зле? Така, готови сме. Само ми излиза от това. На мозъка, че съжалявам. О, 127 км, тази кола е карана много. Добре, като купуваш, купувай. Какво гледаш? 1695 коня. За друго моля ти говорим. Само трябва малко да ги понамалиш, защото не мога да караш. Хора, това ще бъде първата част от Car Parking. Ако искате втора част или искате да минавам на части всички нива, пишете долу в коментарите, абонирайте се за още такива яки видеа, лайкнете с камбанката, за да може да ви излизат още нови известия за такива видеа, за такива скандали, дето стават тук, не искат да ми купуват колите. Ще го взема между другото. Така, не искат да ми купуват колите и така нататък. Ако ви е харесало видеото, да, аз вече го казах. Така. Това ще бъде за днешния клип. Пишете долу в коментарите, пак ви го казвам. Моля ви се, пишете в коментарите на какво да играя просто, защото вече не знам. Просто исках да пробвам с Car Parking да видя дали ще ви хареса. Ако ви е харесало клипчето на Car Parking, го харесайте. Това ми е от изключителна помощ. Искам да стигнем 100 абоната, оттам 200, 300, 400, 500 и така нагоре. В момента сме на 59 абоната, когато го снимам това клипче. Дано днеска до вечерта да станем на 60, 61, 62, защото поне на ден по 2-3 абоната имам, което мене много ме радва. Това означава, че ми гледате клиповете и че се абонирате и че ви харесват, което мене изключително много ме радва. И до нови срещи!